Днес ще сравним три странични резачки с почти еднаква дължина от 160 мм, но с много различни ценови нива. Участниците в теста са KWB 6,50 евро, Stanley 9,70 евро, Knipex 23 евро. Най-скъпият модел струва повече от 3 пъти колкото най-евтиният. Но дали по-високата цена автоматично означава по-добро представяне? В това видео няма да разглеждаме рекламни твърдения, каталожни характеристики или маркетингови обещания. Вместо това ще направим два измерими теста при еднакви условия за всички участници. Първо ще измерим теглото на всяка резачка. След това ще измерим необходимата сила за прерязване на един и същи меден проводник с помощта на цифров силомер. По-ниската стойност означава по-малко необходимо усилие и по-лесно рязане. Целта на това сравнение не е да определим победител на всяка цена, а да видим какво реално получава потребителя срещу вложените средства. Както винаги, всички мостри са закупени от търговската мрежа и не са предоставени от производителите. Резултатите са валидни единствено за тестваните образци и за използваната в това видео методика. Нека започнем и да видим дали най-скъпият участник ще оправдае своята цена. Първият тест е измерване на теглото. Макар и теглото само по себе си да не определя качеството на един инструмент, то често дава информация за конструкцията, количеството използван материал и цялостната масивност на изделието. Резултатите показват сравнително големи разлики между участниците. Най-леката резачка в теста е KWB с тегло от 171 грама. След нея се нарежда Stanley с 197 грама. Най-тежкият участник е Knipex с тегло от 220 грама, което е с почти 50 грама повече от KWB. Разбира се, по-високото тегло не означава автоматично по-добър инструмент, но може да бъде индикация за по-масивна конструкция и повече материал в критичните зони на инструмента. След като измерихме теглото на участниците, е време за основния тест в това сравнение – измерване на необходимата сила за рязане. За тестовия материал използвам меден проводник със сечение 6 квадратни мм, което съответства на приблизителен диаметър на медното жило от 2,80 мм. Всички участници са тествани върху един и същи материал на едно и също място и при еднакви условия. За измерването използвам цифров силомер, който отчита максималната сила необходима за завършване на среза. Резултатите са измерени в нютони, като по-ниската стойност означава по-малко необходимо усилие и по-лесно рязане. Резултатите показаха значителни разлики между участниците. Най-добър резултат постигна Knipex със стойност от 168 нютона. На второ място се нареди KWB с резултат от 193 нютона, като разликата спрямо Knipex е сравнително малка. Най-голямо усилие беше необходимо при Stanley, която отчете 419 нютона, повече от 2 пъти по-висока стойност в сравнение с Knipex. Тези резултати показват, че въпреки сходните размери на инструментите, конструкцията, геометрията на режещите ръбове и цялостния дизайн могат да окажат сериозно влияние върху необходимото усилие при работа. Нека сега обобщим всички резултати и да видим какво реално получаваме срещу вложените средства. След приключването на двата теста може да направим няколко интересни извода. При измерването на теглото най-лек участник беше KWB с 171 грама, следвано Stanley с 197 грама, а най-тежка се оказа Knipex с 220 грама. По-интересни обаче бяха резултатите от основния тест. Измерване на необходимата сила за прерязване на меден проводник с сечение 6 квадрата. Там най-добър резултат постигна Knipex със стойност от 168 нютона. На второ място се нареди KWB с 193 нютона, като разликата спрямо Knipex беше сравнително малка. Най-голямо усилие беше необходимо при Stanley, която отчете 419 нютона, което е повече от 2 пъти по-висока стойност в сравнение с Knipex. Интересното е, че най-тежката резачка в теста показа най-добър резултат при рязане, докато Stanley се позиционира по средата по тегло, но изискваше значително повече усилия за извършване на същия срез. По моята методика Knipex показа най-добро представяне в основния тест, а KWB се представи изненадващо близо до нея, въпреки значително по-ниската си цена. Разбира се, това са резултати от конкретните тествани мостри и избраната от мен методика. Те не представляват официална сертификация или оценка на производителите. При различни материали, размери на проводниците и условия на работа резултатите могат да бъдат различни. Благодаря за гледането
и до следващият независим тест на инструменти.